Здравей! Днес Делимано рецептата е за вегетариански пай по средиземноморски. Невероятно вкусно ястие, което ще ти създаде имидж на майстор-готвач. Плънката е по мой избор, но като научиш добре рецептата, след това можеш да импровизираш както си искаш. Днес необходимите продукти са половин тиквичка, половинка патладжан, шепа чери домати, 75 грама бяло сирене, половин килограм бутер тесто, листа босилек, малко сол, пипер и зехтин. Започни с тестото. Пораси плота с малко брашно. Извади охладеното тесто от хладилника, студено се разточва по-лесно. Разточи го с дебелина около сантиметър. Отрежи от тестото правоъгълник, голям колкото тавата Делимано. Затопли я предварително, така тестото ще се опече добре отдолу. Сложи тестото, надупчи го с вилица, пораси с сол и пипер. Покрий го с фолио за готвене, за да не се издуе прекалено много по време на печенето. След това запечи във фурната за 18 минути. Запичането на тестото е важно. Направи го преди да сложиш плънката. Остатъка от тестото правиш на тънки лентички, които ще ползваш после. Време е за плънката. Нарежи тиквичката и патладжана на кръгчета. Чери доматите срежи на половинки. Сиренето може да натрошиш или нарежеш на малки купчета и да оставиш на страна за сега. Загрей грил тиган Делимано на най-висока температура. Преди да сложиш тиквичката и патладжана в тигана, провери сензора за температура. Червен ли е, значи тиганът е горещ и е готов за ползване. Овкуси зеленчуците с сол, пипер и малко зехтин от двете страни. Така ще бъдат цветни, ароматни и апетитни. И става супер, когато ги добавиш след това към пая. Извади тестото от фурната и отстрани готварското фолио. Идва веселата част. Развихри въображението си и нареди плънката както ти харесва. Подреждането става в тава Делимано. Предлагам ти следното. Нареди запечените тиквички и син домат в две линии шахматно. Отгоре разпредели тестото на лентички. Става ефектно, когато се получат правоъгълници. В съдовете Делимано температурата се разпределя равномерно и храната не изгаря. Каквото и да печеш, се получава идеално. В зехтина добави чесън на прах за апетитен аромат. След това овкуси с сол и пипер. За връх на пая нареди купчета сирене и половинките домати. Върни пая обратно във фурната за още 15-20 минути, докато плънката се изпече и добие златисто кафяв цвят. Като извадиш пая, го остави да се охлади за 10 на минути. Следва царят на подправките. Накъси листа от пресен босилек и ги пораси отгоре. Керамичното покритие на съдовете Делимано гарантира, че храната не залепва по дъното. Затова паят лесно се вади от тавата. Паят е вкусен и току-що изваден от фурната и студен. Хапвай го с или без прясна салата. Изборът е твой. Доста е хранителен, така че ще те засити без предястие или нещо допълнително. Вкусен и ароматен, паят е идеален за бързо похапване с приятели. Всеки може да го приготви. Ако измислиш свой вариант на пая, супер! Рецептата наистина ще ти хареса. Бъди приятел, сподели я. Добрите идеи са безценни.